Какво става, драги зрители? Здравейте! Днеска ще ви покажа с какво се занимавам последните дни. Много интересно. Е много яко и много трудоемко. Виждате, тук съм на стълбището на обекта и има стълбичка, която се качваш към таванчето. Целта ми е нея да я облека отстрани и целта ми е всичко да стане на едно ниво, да няма нищо. Като за начало, ето имам си една гегичка тук. Той човек е така. Тук що се отвило това така? Да си я дърпа. Интересно. Ето е така, по този начин си я дърпа. Оп. Гледай. Кога е? Ресен покрия смола. Тече. Може и да не стане да пуснем стълбата. Може рампичката да пречи. Но като цяло, ето така. Надявам се, че няма пречи, ама не. Пречи. И ето, първата задача е, когато задвивам тук удетата, да използвам такива рапитки. В случая съм ползвал копчета, да не мога да пречи нещо на механизма и да се работи както трябва. Ето, да ще ви покажа. Тук. Виждате? Ето го. Перфектно. Супер е таванеца. И стълбичката надолу екстра. Сега ще ви обясня как ще го и правя и при шпаковката, за да стане равно. Сега все пак не мога да намацаме и дървото с шпаковка. Нали? Това се прибира така. Ето. Вземем си пак. Има си пружини, вземем си пак гегичката. И го натискаме нагоре. Важното е, че се отваря и затваря, което е най-важното. Не сме прецакали нищо. Ето сега. Сега качим телефона тук на рампата, която съм си направил. И ето. Виждате ли? Там съм си сложил УД, но проблема е, че там няма къде го захвана. И там ще е без УД профил, но CD-тата са ми на 50 санта, така че няма никакъв проблем. Тук проблема беше, че няма място къде да сложа качвач. И тук съм направил една паразитка, като двойна скара. И ето. За да мога да се хване. Всичко е въпрос на въображение. Ето, сега да ви покажа тук как смятам да го правя. Когато се зави картон, ето тук се остава около 5 мм. Ето. После се взема ето такъв ръбохранител, който е само за една страна. И се слага ето така. И се прави хубава фуга. Тук се отлепя с тиксо, да се пази дървото от шпаковката. И крайното трябва да стане перфектна фуга. Все едно става като ревизионен отвор на плочки. Ето. С такерчето, сега ще ви го покажа така. И това ето така. Става перфектно. Ще ви го покажа и в
готов вид и също кога слагам ръбохранителя. Другото, което виждате как е хванато между гредите. Не съм го фащал аз, колегата преди мен, но така е измерено, че като пусна тавана, всичко да си дойде перфектно. Тук съм оставил, ето тук съм оставил сантиметър и половина. Сантиметър и половина, значи картон е 1,2 и ръбохранителя и си става работата коса. Но колегата преди мене се е справил много добре и е сложил просто до милиметър клапата с стълбичката. Тук е голямо стълбище и съм си направил една рампа. Следващата ми задача е да сложа ватичка, да сложа картонче и това е последния картон на обекта и се започва ударно шпаковка. Нека да разкарам и с обекта да видите какво е свършил Баковенци. Че с клапата ще се занимавам още доста. Все пак облепене да се пази от боя и дървото искаме така да остане да очертава. В смисъл ще изглежда много яко. Така да я подчертава. Ето както виждате, тук съм си направил една рампичка. Ето. Виждате ли, така тук надолу минавам. Да мога да си работя спокойно. После шпаковам всичко до половината, къде стигам с стълба. Даже го изкоря и всичко. Операции. Да е готово за боядисане. Тогава развалям рампата и продължавам надолу. Ето в банята. Таванчето е готово. И то чака шпаковка. Лънчките ги отворих за максимална светлина на зигзаг. Ще стане доста добре, доста светличко. Скритото осветление тук е готово за шпаковка. Тук е готова и преградната стена. Казал съм, ето преградни стени с по 2 пласта картон от двете страни. Ула профили задължително там, където ще има врата. Кофраж, бате. Няма как. Това е положението. И абсолютно си е здраво. Другото, което съм направил, когато тази стена е готова, от тази страна няма изобщо да се личи откъде почва картон, къде е тухла. Тук съм дръпнал един мастар с М5 и съм го измазал, за да е абсолютно. Беше малко кривичко тук. Ето вижте и тук. Скритото осветление е готово за шпаковка. Ще ви покажа и в следващото видео как си ги слагам ръбохранителите малко по-финничко. Ето и тук е обърнато с картон. Вече не се видят тухли и всякакви такива дивоти. Друго, което вижте и ъглите за свода. Ето това представляват те. Ще ми се да е нещо по-качествено, като пример да е метално, не пластмасово, но няма как. Трябва нещо да се сложи, да мога да се води. Ето. Ще ви покажа и специално видео и за ръбохранителите, как ги правя аз. Ако ви е харесал този влог, докъде съм стигнал, дали е станал, защото 30 работни дни, не повече. Сам човек
Мисля, че е абсолютно достатъчно и тук съм правил сам самичък за маска с 40 и колко торби за маска на втория етаж. Всичко сам самичък и е перфектно. За 30 работни дни толкова. Мисля, че е добре. Почва се ударно шпаковка, ще ви показвам как върви работата. Ще ви покажа и след като затворя там клапата, как се е получило. В следващото видео ще ви покажа ръбохранителите как ще ги монтирам и как ще стават. Тогава ще видите как е станало и клапата. Перфектно. И се продължава удобно. Така че лайкване, шерване и така хейтене.